Здравейте, това е първият урок от нашата поредица за това как да направим тема за WordPress. Може да посетите нашия линк, който се намира под това видео в информацията на клипа и да отворите интернет страницата, на която ще получите подробна информация относно кода, така че може да си го копирате и спокойно да си направите експерименти с темата, да видите как изглежда. Този урок е помощен и с него ще опишем всички действия, които сме извършили по отношение на кода в самата страница. Като начало ние трябва да създадем два файла. Единият трябва да е index.html, а другият трябва да е style.css. Съдържанието, което ще се намира в файла index.html, ще бъде ето това. Както виждате, семпла страница на HTML5. Съдържанието, което ще бъде в файла style.css, ще бъде ето това, цялото надолу. Ето тук вече му е края. Това са елементарни стилове, които са направени на CSS. Най-основните, предполагам, че сте наясно след като сте се взели с WordPress, направата на WordPress тема. Media Screen. Накрая тези последните 4 стила всъщност ни правят с темата, така че тя да бъде респонсив и да се отваря на таблети, на телефони и на всички компютри. Нека да обясним. Да се върнем отново на файла index.html. Файлът CSS е ясен. В него се съдържат стиловете към страницата, за да се визуализира. В този урок ние ще нарежем като начало файла index.html. От него ще създадем три файла. Първият файл ще се казва header.php. Ние ще изрежем ето тази част, заедно, която е хедера всъщност. Изрезваме тази част и слагаме в файла, който направихме header.php. По-надолу ще се запознаем с него. Следващата част, която ще изрежем, това е main частта. Това всъщност е нашата динамична част. Това всъщност ще бъдат нашите постове и страници. Това ще бъде техното заглавие, което е в H1, а това ще бъде съдържанието. То ще се променя вече динамично чрез WordPress. Всъщност не на 3, на 4 части ще нарежем този файл. Третата част е сайдбара, а сайт с едно URL, вложен и едно leave, което е в него. Това всъщност ще представлява нашия сайдбар. И последната част, това ще бъде футъра. Ето тази част ще хванем, ще изрежем и ще я сложим в един файл, който ще се казва footer.php. Нека да отидем, за да погледнем всичките файлове. Нашия файл, който се казва header.php, всъщност това представлява той. Header.php. Това е неговото съдържание. Абсолютно копирате кода, поставяте го, задавате име на файла header.php и това е всичко, което трябва да се направи. Sidebar, както показах по-горе, ето това е кода за сайдбара. За футъра ето кода. Тук съм добавил едно коментарче, че показва футър частта. Function.php създаваме още един файл, който се казва Function.php. В него към момента няма да има нищо. По-нататък ще го разгледаме. След като направим тези трите файла, последният файл, който се казва index.php, ще изглежда последният начин. Ще вмъкнем в него header частта чрез тази функция на WordPress. Тоест, ще напишем тази функция, която е специално за WordPress, getHeader, и по този начин ще вземем цялата информация, която е от нашия header файл. След това взимаме sidebar, getSidebar и накрая getFooter. И ето ние вече събираме целият HTML документ, който създадохме чрез тези функции, които са за WordPress. Това, което трябва да направим в последствие, е да оправим нашия CSS файл. Нашият CSS файл ще получи следния коментар. Това е много важно условие, което трябва да се спази. Това са основните показатели, които сме задали в момента, за да не усложняваме темата. Име на темата, в случая е sales, ще се казва темата. URL на темата, адреса, евентуално ако има такъв в интернет, описание. Тук може да сложите вашето описание. И автора съответно вие. Може да сложите и авторски права, но за сега няма да изпадаме в други подробности. Този код го копираме в началото на CSS файла. Слагаме го преди всичко останало.
След това използваме още една функция на WordPress, която ще намери пътя към нашите стилове, когато качим готовата тема на нашия хостинг вече. За целта отиваме в нашият файл, който се казва header.php и копираме ето този код. Го поставяме ето тук. Това всъщност е нашата хипервръзка към файла style.css. Вече сме готови. Накрая трябва да получим следното. Създаваме една папка, кръщавате си вашата папка с името на темата, след което тя трябва да съдържа нашият style CSS файл, sidebar, index, header, function и footer. Както обяснихме, всичките файлове ги разгледахме какво съдържание трябва да има в тях и сме готови да преминем към следващият ни урок.